50% от всички бракове завършват с развод. Но какво става с останалите 50%? Мнозина от тях си пожелават да могат да се разделят. Седят един срещу друг на вечеря, взрени в телефоните си вместо да разговарят. Спят в едно и също легло, но живеят в напълно различни светове. Непознати, които споделят само ипотека и една и съща фамилия. Фридрих Ницше, философът, който каза «Бог е мъртъв», имаше още по-брутално прозрение. Той смяташе, че това, което наричаме романтична любов, е една от най-разрушителните лъжи на човечеството. Според Ницше ние сме изградили цяла институция, брака, върху един временен химичен процес. Но какво се случва, когато този процес неизбежно премине? Какво остава тогава? Философията на Ницше осветява тези въпроси като кибрид в тъмна пещера. Нека започнем с това, което той нарича лудостта на любовта. Съвременната невронаука потвърждава това, което той е подозирал преди повече от 100 години. Влюбването е действително временна форма на лудост. Когато срещнеш някого и усетиш този пламък, мозъкът ти те залива с допамин, окситоцин и серотонин. Тази химическа смес предизвиква еуфория, обсебеност и пълна неспособност да видиш недостатъците на другия. Не мислиш ясно, ти си опиянен. Ницше пише: във всяка любов има нещо от лудостта, но и във всяка лудост има нещо от разума. Тази лудост има биологична цел – да те накара да се обвържеш и да се възпроизведеш, но тя не е предназначена да трае вечно. Този химически връх обикновено продължава между година и половина и 2 години. През това време двойките вземат съдбоносни решения, заживяват заедно, сгодяват се, женят се, обединяват финансите си, докато мозъкът им буквално е под въздействието на наркотици. Замисли се колко безумно е това. Срещаш някого, твоята собствена биология те надвива и ти вземаш трайни правни решения, без да можеш да мислиш трезво. Ницше разбираше, че това, което наричаме истинска любов, често е просто волята за власт, в прикритие, несъзнателният стремеж да притежаваш, да контролираш и да излекуваш собствената си непълнота чрез другия. Така че ти не се влюбваш истински в човека, а в идеята, че чрез него ще станеш цял. Но биохимията не се интересува нито от твоето щастие, нито от съвместимостта ти, а само от размножаването и запазването на вида. Щом тази цел бъде постигната, химическият тласък изчезва. Затова всеки брак започва с лъжа, с вярата, че това временно състояние отразява истинските ти чувства. Когато опиянението отмине след година и половина или 2, двойките го възприемат като проблем във връзката. Човекът, който някога е изглеждал съвършен, изведнъж има недостатъци. Разговорите, които някога са били вълнуващи, стават обикновени. Докосването, което преди е предизвиквало тръпки, става нормално. Повечето хора наричат това провал на връзката, но всъщност това е просто химическа адаптация. Както при лекарство, мозъкът свиква с постоянния поток от любовни хормони и престава да ги произвежда в същата интензивност. Ницше е осъзнал това още тогава. Предимството на лошата памет е, че можеш да се насладиш на същите хубави неща няколко пъти за пръв път. Но в брака не можеш да забравиш партньора си достатъчно дълго, за да го преоткриеш отново. В този етап двойките често допускат първата голяма грешка. Те не разбират, че преживяват нормална невропромяна. И вместо това мислят, че нещо не е наред с връзката. Тя тълкува поведението му като липса на интерес, той я намира за по-малко вълнуваща от преди. И двамата са прави, но никой не разбира причината. Химията, която някога е прикривала различията, се е изпарила и сега разкрива истинските контрасти. Различни ценности, житейски цели, начини на общуване, очаквания. А обществото ни казва, именно сега започва истинската любов. Когато влюбеността отмине и започне така наред зряла любов, това е може би най-жестоката лъжа от всички. Защото кара двойките да вярват, че краят на страстта е знак за напредък във връзката. Ницше нарича това робска моралност в действие. Учението, което представя загубата на жизненост като духовен растеж. Угасването на възбудата се продава като стабилност. Загубата на желание се нарича по-дълбока интимност. В този етап започва дългия процес на компромиси и приспособяване, нещо, което Ницше нарича духовно самоубийство. За да запазят хармонията, партньорите започват да потискат истинското си естествено аз и се огъват, за да се впишат във връзката, вместо да останат верни на природата си. Приключенската жена става предпазлива, защото мъжът й се тревожи.
Амбициозният мъж намалява мечтите си, защото жена му иска сигурност. Творческият човек се отказва от страстта си, защото партньорът му има нужда от повече внимание. Те не осъзнават, че тези компромиси разрушават именно онези качества, които първоначално са ги привлекли един към друг. Тайната изчезва. Независимостта се руши. Страстта, която ги е свързвала, бавно се задушава от усилието връзката да се поддържа. След 3 или 4 години много двойки достигат до състояние, което Ницше би нарекал взаимна духовна смърт. Химикалите, които някога са пораждали любов, са заменени от навик, дълг и рутина. След това идва недоволството. Не защото някой е лош, а защото скърбят за загубата на нещо, което е било предназначено да бъде временно. Той е разочарован, че тя вече не е спонтанната, вълнуваща жена, за която се е оженил. Тя е разочарована, че той вече не е внимателният, романтичен мъж, който някога я е охажвал. И двамата не осъзнават, че тъгуват по химическо състояние, което никога не е могло да трае вечно. Ницше пише: индивидът винаги трябва да се бори, за да не бъде погълнат от стадото. Но в брака стадото се състои само от двама души, които са решили да потиснат своята индивидуалност в името на партньорството. Тук започва истинската вреда. Всички компромиси, направени по време на фазата на привикване, сега се усещат като жертви. Всяко приспособяване се превръща в доказателство за едностранно усилие. Всяко потиснато желание се превръща в тих укор. Пожертвах това заради връзката ни. Конфликтите се увеличават. Жената, която е изоставила кариерата си, за да подкрепя неговите цели, се чувства невидима. Мъжът, който е работил извънредно, за да осигури нейния начин на живот, се чувства недооценен. И двамата се вярват, че дават повече, което отколкото получават, но никой не може точно да определи какво липсва. Тяхното истинско, автентично аз. Ницше нарече това триумф на стадния морал, натиска да бъдеш нормален, предвидим и социално приемлив, който задушава вътрешния порив да живееш истински, силно и свободно. Така бракът се превръща в мълчаливо споразумение да се смалиш, за да се побереш във формата, която обществото очаква. И тук се крие жестоката ирония. Колкото повече жертваш истинското си аз, за да запазиш хармонията, толкова по-малко привлекателен ставаш за партньора си. Двамата сте се влюбили един в друг заради силата, страстта и независимостта си. Когато се откажеш от всичко това, се превръщаш в човек, когато той или тя нито разпознава, нито желае. Това води до това, което психолозите наричат парадокс на интимността. Колкото по-близки ставате, толкова повече се губите. Колкото повече се сливат вашите идентичности, толкова по-малко остава от онова, което ви е привличало. Ставате си толкова познати, че тайната умира. Толкова покорни, че уважението изчезва. Толкова достъпни, че желанието се стопява. В този етап много двойки бъркат своето взаимно смаляване с зрелост. Казват си: ние израстваме заедно, докато в действителност се свиват заедно. Приемат хармонията за щастие, стабилността, за удовлетворение. Но Ницше знаеше, всичко, което отслабва жизнената сила, не е зрялост. Това е разпад. Бавна духовна смърт, която настъпва, когато приемеш слабостта за мъдрост, отказа за сила и примирението за отговорност. И точно тук в много случаи започва изневярата. Не защото хората са неморални, а защото човешкият дух се бунтува срещу духовната смърт. Когато страстта у дома угасне, тя търси живот другаде. Тази последна фаза Ницше нарича бунтът на робите. Момента, в който хора, потискали дълго своето истинско аз, най-накрая се надигат срещу собственото си смаляване. Тогава браковете не просто свършват, те експлодират. Всички компромиси, които някога са служили за спасяване на връзката, сега се превръщат в оръжие за нейното унищожение. Извън брачните връзки излизат наяве, финансови лъжи се разкриват, години потискан гняв най-накрая избухва. Човекът, който някога е бил партньор, става символ на всичко онова, което е било пожертвано, за да се поддържа илюзията за любов. Но това, което всъщност се случва, е много по-дълбоко. Всеки се опитва да унищожи доказателствата за собственото си себеотрицание. Те не воюват само с бившия партньор. Те воюват с онази версия на себе си, която се е съгласила да бъде по-малка отколкото е. Избухването е толкова жестоко, защото не става дума само за края на една връзка, а за опит да се унищожи отслабената, приспособената, смалената версия на аз-а, която бракът е създал. Затова по време на развод много хора се държат по начин, който шокира всички около тях.
Те не са лоши хора. Те са хора, които се опитват да си върнат истинското аз, като разрушат институцията, която го е погребала. Децата се превръщат в оръжие в този психологически война. Споровете за родителски права се превръщат в кампании за отмъщение за години натрупана несправедливост. Финансите се превръщат в инструмент за възмездие, а не за справедливо разделяне. И често именно мъжът е този, който губи половината от трудно спечеленото си богатство. Той, който години наред е работил, за да осигури сигурност. Жената го получава единствено чрез ролята си на съпруга, често без значителен принос към този труд. Мъжът, който се е жертвал за семейството, сега се опитва да си върне свободата, чрез юридически средства, които изгарят всичко, което някога е било. Но нито един от двамата не може да си върне изгубеното време, изоставените мечти или собственото истинско аз чрез съдебни решения. Ницше би нарекал това разрушение неизбежна последица, резултат от живот, изграден върху лъжата на вечната любов. Когато изградиш връзка върху илюзията за пълнота, когато жертваш автентичността за хармония и поставиш удобството над растежа, реалността рано или късно ще поиска своята цена. И тази цена често е унищожението на самото нещо, което си се опитвал да спасиш. Трагедията не е в това, че бракът свършва, а в това, че двама някога цели хора са позволили на една институция да ги превърне в фрагменти от самите тях. Сега се разкрива цялата картина. Защо толкова много бракове се провалят? От безпощадната гледна точка на Ницше, защото бракът изисква от хората да дават вечни обещания, основани на временна биохимия. Той изисква от индивидите да се откажат от своето истинско аз, в замяна на сигурност, която в крайна сметка води до духовна смърт. Високият процент разводи не е морален провал, а доказателство, че човекът инстинктивно се бунтува срещу системи, които отслабват жизнената му сила. Това, което не ме убива, ме прави по-силен, пише Ницше, но бракът, такъв какъвто е разбран днес, често прави обратното. Той отслабва и двамата партньори, като изисква от тях да се откажат от онези качества, които ги правят силни. Решението не се крие в по-добро семейно консултиране или по-силна отдаденост, а в по-дълбоко разбиране. Не можеш да изградиш трайна връзка върху основата на временна химия. Над човекът, в смисъла на Ницше, не се жени за да се допълни, той се свързва с другите, за да споделя изобилие. Той не търси спасение или изкупление чрез връзките, а взаимно обогатяване и растеж. Това изисква пълна отговорност за собственото щастие, смисъл и житейска цел. Това означава да бъдеш толкова цял в себе си, че да не ти е нужен друг, за да потвърди съществуването ти. Когато влизаш във връзки от тази вътрешна сила, всичко се променя. Не търсиш някого, който да запълни празнотата ти, а някого, който да разпознае твоята пълнота. Не търсиш решение на проблемите си, а начин да споделиш вече смисления си живот. Такива връзки се избират наново всеки ден, а не се държат чрез договори. Те се основават на взаимно развитие, а не на взаимна зависимост. Те могат да приключат без да разрушат никого, защото идентичността на нито един партньор не зависи от връзката. Но това плаши повечето хора, защото означава да се откажат от илюзията за сигурност, която бракът обещава. Но Ницше каза: сигурността е враг на величието. Удобството е враг на растежа. Опитът да направиш преходното вечно винаги води до упадък. Защо тогава повечето бракове се провалят? Защото са изградени върху химическа лъжа, върху биологичен опияняващ процес, който никога не е бил предназначен да трае вечно. И когато този опияняващ ефект избледнее, мнозина осъзнават, че са женени за непознат. Когато са се опитвали да запазят връзката си чрез компромиси и приспособяване, те бавно са убивали точно онова, което първоначално ги е привличало един към друг. А когато тежестта на взаимното им смаляване става непоносима, избухват в гняв и негодование, вместо да осъзнаят, че истинският проблем е в самата система. Онези 50%, които не се развеждат, не са непременно по-щастливи. Мнозина от тях просто са в капан, в рамките на финансови, социални или практически ограничения, които правят бягството невъзможно. Те не са пример за успеха на брака, а за неговия най-жесток провал. Двама души, които са се съгласили да спрат да растат, за да избегнат хаоса на автентичното, индивидуално развитие. Ницше би казал: високата степен на разводите е добър знак. Тя показва, че човешката воля за живот все още е жива, че хората все още имат смелостта да се противопоставят на системи, които ги смаляват, че човешкият дух продължава да се съпротивлява на духовната смърт, дори когато това означава да разрушат връзки, които някога са смятали за незаменими.
Проблемът не е в това, че хората не се стараят достатъчно, за да накарат бракът да проработи. Проблемът е, че самия брак изисква от нас да поемем задължения, които противоречат на основните закони на човешката психология и биохимия. Не можеш да изградиш трайна любов върху временни състояния на мозъка. Не можеш да създадеш истинска връзка, ако потискаш своето истинско аз. Не можеш да предизвикаш страст, когато си вкаран в рутина, нито да запазиш привличането, когато пълната предвидимост е убила тайната. Процентът на разводите не ни показва, че любовта е невъзможна. Той ни показва, че нашият начин да я разбираме е невъзможен. В ясната светлина на философията на Ницше картината се прояснява. Бракът се проваля, защото е изграден върху робски морал. Върху убеждението, че жертвата, компромисът и подчинението са добродетели, а не форми на духовно самоубийство. Той обещава сигурност чрез отказ от автентичност, щастие чрез смъртта, на индивидуалната сила и любов чрез унищожението на тайната и независимостта. Но природата учи друго. Истинската сила идва чрез самоовладяване, а не чрез самоотрицание. Истинската любов извира от изобилието, а не от недостига. Трайна връзка се създава, когато две завършени личности се избират свободно една друга. Не когато двама непълни хора се опитват взаимно да се допълнят. Бъдещето на човешките взаимоотношения не е в поправенето на брака, а в неговото надрастване, в отказа от нуждата да утвърждаваме любовта чрез институции. Това означава да обичаш без договори, да се обвързваш без клетки, да се свързваш без фалшивата сигурност на постоянни структури, които задушават течността и променливостта на живота. Това изисква смелост. Смелостта да обичаш без гаранции, да вярваш без контрол, да се отдаваш без да се затваряш, да бъдеш толкова цял в себе си, че да можеш да даваш истинска любов, вместо да я търсиш. Да стоиш толкова уверено в своята идентичност, че да не ти е нужен друг, за да потвърди стойността ти. Когато достигнеш това ниво, онова, което Ницше нарича «стани това, което си», отношенията се преобразяват. Те се превръщат в празник на избора, а не в израз на нужда. Те обогатяват живота ти, вместо да го завършват. Те насърчават растежа, вместо просто да обещават сигурност. И когато приключат, това не става с омраза. Защото никой от двамата не е жертвал своята идентичност заради връзката. Това е последното послание на Ницше за любовта и брака. Престани да използваш други хора, за да решаваш проблеми, които могат да бъдат решени само чрез собственото развитие. Престани да очакваш от институциите това, което може да бъде създадено само чрез вътрешна сила. Престани да търсиш сигурност в структури, които убиват точно онези качества, които те правят жив и привлекателен. Отговорът на епидемията от разводи не е по-добър брак, а по-силни личности, които не се нуждаят от брак, за да се чувстват цели, ценни или обичани. Започнахме с въпроса: защо толкова много бракове се провалят? Под философския микроскоп на Ницше отговорът е ясен. Бракът се проваля, защото се основава на лъжата, че временните химически състояния са трайни емоционални истини. Той изисква доживотни обещания, докато сме под влиянието на хормони, предназначени за краткотрайна връзка, а не за вечна съвместимост. Когато тази химия отмине, както винаги става, двойките осъзнават, че са се обвързали юридически с непознати, водени от биологични програми, които отдавна са изгубили смисъл. Компромисите и приспособяването, с които се опитват да спасят връзката, унищожават тяхното истинско аз и с това именно онова, което ги е свързвало в началото. Натрупаният от това гняв накрая се излива в психологическата война, която наричаме развод. А онези, които не се развеждат, често остават в тиха безнадежност, като емоционални непознати, които споделят само навици, задължения и съжаления. Това не е морален провал. Това е структурен проблем на институция, която действа против природата на човешката психика. Решението не е да се поправи бракът, а да се надрасне нуждата от институционално потвърждение. Да бъдеш толкова цял в себе си, че да обичаш от изобилие, не от липса. Това е ярката светлина на философията на Ницше, която разобличава една от най-големите лъжи на човечеството. Че можем да изградим истинска, трайна любов върху основата на временна химия и постоянни договори. Процентът на разводите не е проблемът, той е симптомът, а осъзнаването на този симптом е първата стъпка към създаването на нещо по-добро.